Основни истини на християнската вяра от Арсис Прол. Тема 4. Специалното откровение и Библията. Когато в пустинята Исус е изкушаван от сатана, той разобличава дявола с думите Не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Матей, глава 4, стих 4. През вековете църквата повтаря учението на Исус, утвърждавайки Библията за Vox Dei, глас на Бога, или за Verbum Dei, Слово на Бога. Да наричаш Библията Божие Слово не означава да приемаш, че тя е написана от ръката на самият Бог или че е пусната с парашут от небето. Библията сама привлича вниманието ни върху големия брой на своите автори. При внимателно изучаване на писанието, забелязваме, че всеки автор има свой специфичен литературен стил, речников запас, гледна точка, набляга на специални неща и така нататък. След като изработването на Библията включва човешки усилия, как тогава тя може да се разглежда като Божие Слово? Библията е наречена Божие Слово заради нейните твърдения, прияти от църквата, че писателите й не изразяват личното си мнение, а думите им са вдъхновени от Бога. Апостол Павел пише Всичкото писание е боговдъхновено. Четем във 2 и глава 3, стих 16. Думата боговдъхновено е превод на гръцката дума със значение «вдъхнат от Бога». Библията е вдъхната от Бога, така както, докато говорим, и изпускаме въздух, така в основата си писанието е Бог, който говори. Въпреки, че писанието достига до нас чрез човешко перо, неговият истински източник е Бог. Точно за това пророците са в състояние да напишат в началото на книгите си «Така казва Господ». Точно за това и Исус казва «Твоето слово е истина». Според Йоанн, глава 17, стих 17, и писанието не може да се отмени, според Йоан глава 10, стих 35. Прилагателното име Богов вдъхновен привлича вниманието и към процеса, при който Святия Дух надзирава написването на Библията. Той направлява авторите, така че техните думи да не бъдат нищо по-малко от Словото на Бога. Не е известно как точно Бог насочва написването на оригиналната Библия, но Бог вдъхновението не значи, че Той диктува своите послания на хората, които са писали. По-скоро чрез тях Святия Дух предава думите на самия Бог. Християните утвърждават непогрешимостта и достоверността на Библията, защото основният автор на Библията е Бог. И понеже Той не е способен да вдъхнови към лъжа, Неговото слово е изцяло истинно и достоверно. Всяко нормално изработено от хората литературно произведение крие грешки, но Библията не е обикновен труд, създаден от хора. Ако тя е боговдъхновена и насочвана от Бога, в нея няма грешки. Това не означава, че библейските преводи, с които разполагаме днес, не съдържат грешки, а че оригиналните ръкописи са абсолютно верни. Също така не всяко изявление в Библията е истина, Авторът на Еклесиаст, например, заявява, че няма ни работа, ни замисъл, ни знание, ни мъдрост в гроба, където отиваш. Еклесиаст глава 9 стих 10. Той говори от гледна точка на човешкото отчаяние, а и от други части на писанието знаем, че твърдението изолирано не е вярно. Библията казва истината дори чрез разкриване на лъжливите аргументи на отчаяния човек. Обобщение. Боговдъхновението е процес, при който Бог вдъхва своето слово. Второ. Бог е основният източник на Библията. Трето. Бог насочва написването на Библията. И четвърто. Само оригиналният ръкопис на Библията е написан без грешка.